Добър ден! Днес внасяме сигнал отново до всички прокурори, компетентни да се сезират, с който искаме да бъде проверено съдържанието на аудиозаписите, които така цялата поредица, която беше изтечена до медиите. Днеска прокуратурата съобщи, че проверява, има проверка за това кой е направил тези записи по член 339 от наказателния кодекс. Това по никакъв начин не е достатъчно и адекватно. Искам да ви припомня, че по същия начин беше практически прикрито съдържанието на предишни подобни записи, които станаха известни като Ало Ваня и Янева Гейт, разговорите между Ченалова и Янева. Прокуратурата тогава провери само кой е направил тези записи, но не и съдържанието им. И от тази гледна точка днескашното съобщение на прокуратурата е изключително притеснително, защото говори по-скоро за намерение за прикриване на съдържанието. Има един голям проблем в съдържанието на първия запис, за който вече има две чуждестранни експертизи, които установяват, че той не е манипулиран. И този проблем е, че Борисов в този първи запис разказва, че е обсъждал с тогавашния главен прокурор Сотир Цацаров и тогавашния заместник главен прокурор Иван Гешев, настоящ главен прокурор, конкретни акции, които се случват в контекста на политическа предизборна кампания. Това е възможно да всъщност да осъществява редица състави от наказателния кодекс за злоупотреба с правомощия, употреба на влияние, да нарушава разделението на властите, да нарушава разделението на функционалната компетентност между политическото ниво и оперативното ниво в службите, което също е гаранция за това, че правомощията на службите няма да бъдат използвани за постигане на политически цели, особено когато става дума в контекста на предизборна кампания, т.е. става дума и за нарушение на честността на изборите. Чрез използване на влияние върху прокуратурата и чрез използване на службите. Това е изключително притеснителна възможност, която трябва да бъде много внимателно проверена. И в контекста на конституционното решение, което обяви, че всеки прокурор може да разследва главния прокурор, и главния прокурор в момента пърха от селце на селце и паланка на паланка и разпространява упорките, че видите ли, той не бил недосегаем. Нека да видим дали е недосегаем. Нека това е пореден сигнал, с който искаме да проверим, ще се намери ли един прокурор, който да провери дали тогава тогавашния главен прокурор и настоящия главен прокурор, тогавашния заместник главен прокурор, заедно с премиера са планирали операции, които всъщност да обслужват политическите цели на управляващите. Това е изключителен проблем и той трябва да бъде фокус на проверка и за това ние няма да приемем прокуратурата отново да се опита да замотае всичко, просто проверявайки само темата с това, кой е произвел тези записи. И искам да кажа още едно нещо. Нека никой да не си мисли, че ние от Демократична България ще приемем, че протестите, които ние подкрепяме политически, без да сме техни организатори, са постигнали своите политически цели, без да се стигне до оставка на Иван Гешев и дълбока реформа на прокуратурата. Искам да съм изключително ясен по тази тема, защото дали Борисов ще подаде оставка сега или в края на мандата на това управление, дали ще се оттегли в отпуска и какви други пируети би могъл да направи, е само част от уравнението. По никакъв начин няма да се съгласим темата с оставката на Иван Гешев, който е едно абсолютно нетърпимо лице на поста главен прокурор на Европейска България и темата с необходимостта от дълбока структурна реформа в прокуратурата да бъде заметена по никакъв начин. Този сигнал за нас е поредна наша стъпка за това да акцентираме върху тази тема, да опитаме да активизираме всички институционални механизми за търсене на отговорност на Иван Гешев. Спомнете си, преди това пуснахме сигнал, пак търсейки един прокурор, който да се сезира, след като Конституционният съд казва очевидното и им разреши.
във връзка с използването на СРС-та извън границите на наказателния кодекс и наказателно-процесуалния кодекс. Преди това пуснахме искане за дисциплинарно производство срещу Иван Гешев за нарушение на практически всички текстове от етичния кодекс на българските магистрати, осъществяване на състава в Конституцията за подронване на престижа на българското правосъдие, което е основание за освобождаване на всеки магистрат, включително главния магистрат. Нямаме отговор от управляващите. Призовавам Борисов да не си затваря очите и да разпореди на своя министър на правосъдието да внесе този сигнал и да инициира дисциплинарно производство срещу Иван Гешев, защото всичко това са елементи от възможността да се стигне до оставката на Иван Гешев. И пак казвам, само по себе си това няма да е достатъчно. Търсим ясен политически ангажимент от всички политически сили за дълбока реформа конституционна на прокуратурата. Демократична България, обявявайки своята подкрепа за протестите, обяви един списък от конкретни решения, които са необходими да бъдат постигнати, включително дълбока реформа на прокуратурата. Призовавам никой да не си мисли, че ние ще считаме, че протестът е постигнал своите цели, без в страната да се стигне до дълбока реформа на прокуратурата и отстраняване на Иван Гешев от поста главен прокурор. Законов срок няма. Могат да ни отговорят всеки средно интелигентен юрист след запознаване с тези две странички и 5 минути размисъл може да отговори. Искам да кажа, че още нямам отговор на предишния сигнал и това не говори добре за твърденията, че всеки прокурор всъщност може да разследва главния прокурор. Искаме на практика да покажем проблема с това, че макар и на теория всеки прокурор да може да се сезира, на практика заради кариерни и други зависимости от главния прокурор, никой не смее изобщо да си помисли тук в тази сграда да разследва тази фигура. Този страх, този блокаж на правосъдието по отношение на главния прокурор е основание през годините за много случаи, много скандали, свързани с очевидна злоупотреба с власт от поредица от главни прокурори, които не бяха разследвани. Спомнете си как Цацаров, когато стана дума за Цумгейт, например, абсолютно нагло каза, че няма да има разследване срещу него. Спомнете си как беше по същия начин заметен скандала ДВТК или Янева гейт, в който ставаше дума за това, че Янева обсъждала с Цацаров неговите действия на терена на Висшия съдебен съвет, така че да избегне дисциплинарна отговорност във връзка с иницииран от мене производство срещу нея. По същия начин, по който между другото Цацаров и неговото мнозинство във Висшия съдебен съвет заметаха дисциплинарното производство срещу Пепи Еврото, отново от мене инициирано. Тези хора са абсолютно безконтролни на практика и използват тази своя безконтролност, за да създават един опорочно заразяване на българските власти с корупция. Лекуването на това нещо минава през дълбока структурна реформа на главна прокуратура, на статута на главния прокурор, на Висшия съдебен съвет и на прокуратурата. Това е нашата голяма политическа цел. В първия запис се съдържа този разказ, който трябва да бъде свързан с другите оперативки, които се провеждаха тогава на седмична база. Трябва много внимателно някой да провери какво всъщност са планирали, какви точно последици има от тези планиране. Всъщност имаме ли случаи на използване на правомощия на прокуратурата и на службите за постигане на политическа цел? Огромен проблем. Огромен проблем е това.